Ние децата имаме права. Те са записани в Конвенция за правата на децата на ООН. Имаме право да растем семейството си. Ако родителите ни се разделят, имаме право на контакт и с двамата. Между нас има и специални деца. Те имат нужда от допълнителна подкрепа, за да се развиват. Ние имаме право на образование, за да развием знанията, талантите и способностите си. За да разберем информацията, тя трябва да ни е дадена по разбираем начин. Имаме право да изкажем мнението си за това, което ни вълнува. Всяко мнение е важно. Когато сме болни, имаме право да отидем на лекар. Лекарската помощ за деца в България е безплатна. А най-хубаво е правото на игра. Можем да тичаме, да скачаме, да пеем и да рисуваме. Дори да не живеем в България, ние имаме същите права навсякъде по света. Ти имаш права, но и другите имат права. Не го забравяй.